Виж, това е начин на живот. Он не става въпрос тук само за все едно, че някакъв вид работа или нещо друго. Това е начин на живот и аз съм го приел, че ще бъда такъв в моя живот, ще бъда спортист, ще бъда боец по-скоро и съответно без значение, че съм спрял вече състезателна дейност, аз държа да се поддържам във форма, докато мога, докато все още успявам да се качвам по тия стълбички към ринга. Така че, без значение празници или не, залата е втори дом за такива като мен, така че най-нормалното място е да сме тук. Мисля, че да, вече е време да го обявим официално, може би от един месец тече този процес, така да се нарече. Първо трябва да почна от там, че аз до момента имах собствен клуб, Fight Club Friends, който така развивам вече последните 10 години. Но преди 2-3-4 години създадохме ЦСКА Кикбокс, клуб, който председател Иван Велчев, заместник председател господин Бахчеванов, който е съответно беше и треньор. Така случиха нещата, че Стъни реши от тази година да се фокусира върху собствен клуб Бахчеванов Fight Academy, за което ние му пожелаваме естествено всичко най-хубаво и големи успехи, много шампиони да извади. Но за нас дойде въпросът, като фенове на ЦСКА и изобщо част от, как да го кажа, това общество. Какво да направим с ЦСКА? Сега аз 10 години развивам моя клуб, обаче дойде момента, в който така трябваше да взема отговорното решение и сред кратко обсъждане, общо взето то нямаше и нужда от убеждаване и каквото и да било, взех решение, че не можем да оставим ЦСКА кикбокс на произвола. Напротив, трябва да се вземем с неговото по-нататъчно развитие. И аз взех решение като треньор да се захвана с ЦСКА кикбокс. Като от тук нататък да отговарям изцяло за развитието на спортно-състезателната дейност в клуба. Сега има някои работи, които са въпрос на някаква чест и на тук вече е над чисто професионалната работа като треньор. Тия свещени 4 букви, така не мога да ги изоставим. И съответно моето решение беше така доста лесно. Като от следващата състезателна година всички моя клуб вече преминава така в ръцете на най-добрия ми състезател от предишните години, момче, което израсна при мен, Костадин Кърджалийски. Аз му прехвърлям Fight Club Friends. Той се премести така или иначе да живее в Гоце Делчев, където направи зала, развива вече и млади момчета, освен това, че той тренира. Идва веднъж седмично до София, работим някакви неща, но той малко или много почна да се отделя. И е най-логичното нещо той да наследи Боен Клуб Френдс, а от тук нататък аз да се заема с ЦСКА кикбокс. Всеки тренер има някакво специфично виждане върху начина на подготовка на бойци, любители, каквито и да са трениращи в клуба. Аз пренеса начина, по който аз смятам, че трябва да се развива един клуб по кикбокс в ЦСКА и вече основно ще се концентрирам естествено върху състезателната дейност. Тъй като ЦСКА е клуб, който има отбори в абсолютно всички спортове и това им е задължава, доста задължава да гоним по-високи резултати. Така че от тук нататък ще се концентрирам основно върху спортно-състезателната дейност на клуба, като сега трябва да отбележим, че е едно ново начало. Старите ми състезатели, така или иначе, остават в Fight Club Friends. Те ще се състезават за този клуб, ще го развиват и така нататък. Пък от тук нататък ще се занимавам с младежта. Хубаво е да кажа, че в момента в залата така една голяма част от трениращите при мене са момчета от сектора, което много ме радва. Млади момчета и смятам, че така с този дух, който имат и моите така, така да кажа,
прекомерна амбиция като треньор, смятам, че се получат нещата. Ние много говориме на тренировките. При нас тренировката не е просто място, където да дойде човек и да се изпоти. Тук имаме, наблягаме много на менталното развитие, въобще на психологическата част от това да си боец и съответно и този тип разговори за това какво представляваме вече като клуб, ние ЦСКА и какво стои зад това нещо, също взема част от нашия тренировъчен процес. Спорта има буквално, както го каза и ти, по-висша цел. И тя е да възпитава хората. Тук не е място само да се учим да се бием. Общо взето тия момчета, които идват, ние се стремим и да ги възпитаваме по някакъв начин, в някакви ценности, в някакви така идеали, които бойните спортове застъпват в себе си. Да, при всички положения работата психологически с момчетата е първостепенна при нас. Да ти кажа честно, аз отдавна съм преценил, че моето време е минало като състезател. Аз съм вече на 40 години. Да, колкото и да ме сърбят ръцете, знам, че тази страница вече е затворена. Ние всеки ден сме в залата, всеки ден тренираме, играеме непрекъснато. При нас тренировките не са тип старчески, е така, за изпотяване. Още ето ние се биваме по същия начин, както беше преди това, когато се готвихме за състезания, така че това не ми липсва изобщо. Напротив, така амбициран съм много за това, което до момента не съм постигнал, да съм един наистина класен треньор и съм амбициран по-скоро да се развива в тази посока. Така че не ме сърбят ръцете да се върна назад. Напротив, гледам всяко едно подобно мероприятие, така да извличам поуки за себе си като треньор и да ставам по-добър треньор. С Ивана супер така действаме в общо взето всякакви аспекти. Така доста си паснахме като характери. Общо взето най-важното е, че и двамата сме от типа абе, леко не е добре. Трябва да е както трябва. Във всяко отношение, заради това и тренираме добре заедно. Той така последните години обърна внимание, понаучи се доста добре тънкостите за кикбокс, тъй като той е все пак човек, който има 60-70-80, не знам колко мача бокс. Играл е доста, знае какво е да си спортист. Много малко му трябваше, за да хване кикбокса и естествено най-важното е, че той е жаден, така и продължава да се учи на тия работи. Пък на мен ми е чудесно, че намерих човек, с който да тренирам, тъй като е малко... малко е сложно с партньорите за тренировка. Аз съм от типа хора, де стигат малко до крайности. Или се бием, или не се бием. Средно положение няма. Той за щастие се оказа от същия тип хора, които така леко не му изнася. И двамата имаме късмет, че си паснахме като партньори, защото като цяло партньори за тренировка много трудно се намират. Така че работи се добре с него, работи се лесно с него и най-вече ние не сме просто така спортни приятели, джим бъри, ми сме така с доста еднакво разбиране за нещата от живота и смятам, че добре се получават нещата. Мисля, че и в ЦСКА кикбокс нещата ще се получават още по-добре за напред. Намираме те в залата, сподели малко повече, направихте зверска тренировка с Дидо. Нашите тренировки са такива. Аз имам щастие от един приятел, с който се бие всяка сутрин и въпреки това все пак да сме най-добрите приятели. Тъй, че така са нашите тренировки. Тежичко. Всеки път ли така те натиска? Натискаме се яко. Натискаме се взаимно, тренираме здраво. Сега това, заради което всъщност сме се събрали и заради което идваме и ние да отразим вашата тренировка, беше, че има една голяма новина, така може да се каже. Че има някои промени в ЦСКА, ако можеш да споделиш малко повече подробно. Значи промените са, че
смяната на главния треньор. Място на Станислав Бърчеванов взема Деян Топалски. Много съм щастлив от този факт. Мисля, че беше време той да застъпи и господин Бърчеванов да продължи да си развива неговия собствен клуб. Нещо ще се промени ли за тези, които, да речем, до този момент са идвали? Да кажем, че нищо няма да се промени. ЦСКА си е ЦСКА, просто подменяме нашия главен треньор. Всичко си е по-старо. А смяташ ли, че... Аз съм сигурен, че ще бъде така, но заставането на Дидо вече с лицето, може би, ще може да убеди още повече хора да се насочат към нас. Да, разбира се. Мисля, че Деян Топалски е достатъчно голяма табела за българския кикбокс и мисля, че заставането на начало на... в негово лице ще доведе още повече хора в залата и ще подобри нивото на нашия клуб. Аз обаче искам да подчертая и твоята роля, защото ти винаги си малко по-скромен, не държиш да си в картинката и даже въобще по никакъв начин не присъстваш, но ако не беше ти, може би ЦСКА нямаше да има клуб по кикбокс и муайтай. Да, може би е така, въпреки че не искам да омаловажавам, нали, и през цялото време участвам на Дидо, също така на Станислав Бърчеванов. Ние всички тримата основно заедно го направихме този клуб. Първоначално се зароди с идеята. Както знаете, ние сме фенове на футболния ЦСКА. Сектор Г, където са най-върлите фенове на ЦСКА, е преобладаващ от младежи. Нашата идея беше тези младежи да хванат правия път, пътя на спорта, а не пътя на наркотиците и лошите навици. Това беше първоначалният замисъл и мисля, че до ден днешен ние успяваме да постигаме нашите цели, като все повече и повече млади армейци и не само, са в залата и тренират в кикбоксов клуб ЦСКА. Сега каза нещо много важно и не само. Аз знам, че при вас идват дори хора, които не мога да кажа, че са фенове на Левски, но не са фенове на ЦСКА. Тоест не са водени задължително от това. Това не е някакво задължително изискване. И двамата наши треньори до момента, Бърчеванов, както и Деян Топалски, те са табели за българския спорт, така че има достатъчно хора, които идват само заради тях и да тренират по тяхно ръководство. А има ли такава пречка, такъв аргумент пък срещу това, че сте чак толкова обвързани с футболния ЦСКА? Има ли хора, които биха иначе дошли, а пък заради това не идва? Може би има. Мисля, дори е сигурно, че има, но това е така изграден нашия клуб, това е структурата, така се е зародил, ние не можем да бягаме от нашото ДНК. Аз даже смятам, че може би с течение на времето това ще отпадне като задръжка и те ще видят, че в клуба се работи на възможно най-високо ниво и... Това. Няма да имат подобни скрупули. Така е. Работили са на високо ниво, няма да има проблем. В началото имаше, може би, някакъв период на изчакване за получаване на лиценз още 2020, когато направихте клуба. Да, сега вярвам, че всичко е вече наред, нали? Всичко е наред. Готвим състезатели, участваме на всички републикански състезания, дори на международни турнири. Всичко е наред, имаме финансиране, имаме желание, надъхани сме да работиме, така че очакваме децата, младежите в залата да тренират и да се развиваме, да развиваме нашия клуб, както и те сами като личности да се развиват. Като ги гледаш по състезания, виждаш ли нещо, което ти харесва? Държиш ли задължително да присъстваш и ти или просто си във сянка? В повечето случаи присъствам, стига да не се пара с мачове на футболния ЦСКА. Когато има много млади хора и когато има агресия и млади хора на едно место, на мен винаги ми харесва. Агресия, адреналин има и на мен ми харесва и ми допада. Хубаво е това, което казваш в много твои интервюта, че всъщност чрез агресията, изразена в залата, тя не остава за навън. Това е една от идеите. Това е една от идеите. Аз съм пример, нали, започнал съм да тренирам точно заради това. Предпочитам да остава да излея ядра агресията в залата, а не извън залата. Имаш ли някакви намерения евентуално за това участие на някое състезание или на някоя гала вечер? Аз съм просто един фен на бойните спортове. Това държа да го уточня. Не съм специалист, аз съм просто фен на бойните спортове. Пак си скромен, защото ти имаш над 70 победи. Да, това обаче вече минаха може би над 10 години. Аз съм играл аматьорски бокс. Това е една затворена страница за мен. Но може би и състезанията са затворена страница за мен, но както виждаш, не е тренировката, аз тренирам ежедневно. Направихте преди време едно предизвикателство с един от лидерите на другата агитка, което ти спечели тогава. Искам да попитам съвсем сериозно. Бях в Полша, имах възможност да бъда в Полша, и там има специална си лига, организирана за бой между футболни фенове. Дали това нещо може да има поприще и в България? Полша е една държава, която е доста по-голяма в България и самата ултра култура е доста по-развита. Тук в България нещата са... прекалено сме малки за такива неща. Не мисля, че тук са приложими и възможни. Защо?
прекалено малка ни е утре сцената. Нямаме толкова големи агитки, не е толкова развита тази култура. Но вярваш, че в бъдеще може, би могло да се реализира нещо? Може би, да. Нищо не изключвам. Силно се надявам това, че подхващам ЦСКА като треньор да доведе още хора. Сега тук факторите са много, които евентуално ще имат, как да кажа, участие в това клуба да се разгърне, но се надявам това, че аз ще бъда старши треньор, да е така най-големия фактор. Как виждаш развитието на вашия си клуб и какво би могло да се надгради, да речем? Ти си най-близо, ти си от самото създаване. Значи, за момента да кажем, че трябва да работим упорито и със сигурност ще надградиме. Не искам да поставяме цели, да казваме някакви голями думи. Работа и пак работа. Добре. Какво би пожелал на тези, които искат да се запишат във вашия клуб? Заповядайте в залата да тренирате под ръководство на един от най-заведени създатели по кикбокс Деян Попалски. Ние сме отворени и ви очакваме. Ще им пожелая да не го обмислят. Направо да идват и да се записват, тъй като многото мислене няма да ги доведе до нищо друго, освен до същото решение. Така че не губете време в многото мислене, просто елате и почнете. Пък докъде ще стигнете вече, Бог решава.